Дами и господа, започва гала концерта на участниците на Всеки може да пее с Гергана Николаева. Моля, посрещнете водещият Атанас Стоянов. Добър вечер, уважаеми дами и господа. Добре дошли на третото издание на авторския проект на Гергана Николаева "Всеки може да пее". Ти нали знаеш, че боли и че всичко свършва, но не така, не така. Аплодисментите са за Гергана Николаева и Ана Карупа. Благодаря ви. Казвам се Зорница Стойчева и имам удоволствието за втори път да участвам в великолепния формат "Всеки може да пее" с Гергана Николаева. Препоръчвам го на всички. Ако искате да направите най-големия подарък на себе си, заповядайте и се запишете. Този свят е пъстро кафене, хора, съдби. Ден след ден живота си тече. Тайната е разкрита. Да бъдем себе си, да се усмихваме и да даваме щастие на хората около нас. Минути непонятни и кривати, нетърпеливи жестове, слова, които ме спасяват без остатък, от вечната мълва. С помощта на ментор и професионалист като Гери Николаева всичко беше не само лесно, но и много забавно, приятно и вдъхновяващо. Добър вечер, дами и господа! Благодаря ви! Помагайте, че е трудно! Помагайте! Give me some noise! Здравейте, аз съм Мартин Захариев и се занимавам с световните проблеми, като мира, любовта, изкуствения интелект и други. Аз съм Виктория Карабова-Стоянова, предприемач съм и издател. Занимавам се с медии и с комуникации. Обичам провокациите и когато получих поканата от Гери, не се поколебах. Bésame mucho, que tengo miedo perderte y perderte después. Казвам се Аглика Адамова и работя в сферата на човешките ресурси вече 11 години. Че всеки може да пее, всеки може да пее, стига да иска. Не ме гледай така, момче, не ме гледай така. Понякога собствена дума по-лошо от чужда боли. И нека те помня обиден наместо щастлив от лъжи. Аз съм Надежда Тодоровска и работя от много години за Български червен кръст. Музиката за мен е от особено значение, защото тя е един универсален език, събиращ различни хора с различни професии на едно място и всички нас ни кара да се чувстваме прекрасно. Затова не се поколебах и се включих в формата "Всеки може да пее". Благодаря на Гергана за това, че ме покани.
Казвам се Жанет Захариева, занимавам се с телекомуникации и нови технологии. Имам 2 сина, любящ съпруг и съм щастлива жена. Не мога без тебе да спя и те сънувам. В тези мигове вечно пътуваме. Не мога без тебе да спя и те сънувам. Казвам се Бони Бонев, фотограф съм. Смятам, че визуалните изкуства и музиката вървят ръка за ръка, изключително близки са. Участието в формата ми даде много увереност, удоволствие от излизането на сцена и от общуването с публика и открива нови хоризонти пред мен в чисто любителски план, разбира се, свързани с музиката и пеенето. Моля, посрещнете мецо-сопраното Гергана Николаева.